Здрасти, приятели на Minecraft Gamers BG, аз съм Стилян. Аз съм Марто. И това е седми епизод, къде не закараме Мартина. Дай назад, ще отидеш по къщата. Назад ти знаеш какво не да. Да. Ти тъп ли си или да? Бе ти бе, мършо. Зомби. Кой е по мен? Майка ти шибана. Бах! Като ти направо че взе почти целия живот. Не падай там долу, бе, мухло. Мухъл се казва. Реджени са моето момче. Ах, твоята майка! Клипа не е гръмна. Да е жива и здрава. Мале, как ма стреснат тъпо копеле. Добре, Тъпо копел, бе. Копел се казва. Самото и аз бих мисля копел. Не се казва копеле. Копе. Не, аз не мога да го кажа така, както ти го кажеш. За мен, да, аз съм така мога. Копел. Копел. Да, добре, трябва ми едно. Айрон. Нямам айрон. Окей. Така. Чакаме да се появят гадини. Лесно бе, лесно това въобще. Трябва да взема една. Трябва да взема малко храна. Това няма гадини още. Има една. Има едно зомби. Какво е храна няма? Това убиха, докато си взема. Където и зомби е. Сигурно е паднал и умрял. Но трябва ми пажинка. Мария гадина. Аре бе, не ми дай пажинка. Паяшенка. Ето го. Водна битка във вода. Какво си значи нещо? Бах ти скрънците са тея. Ще един крипър. Бум! Аз крипърите мога да ги убивам много. Има странно на телефон или някакви такива по-лесно. What? Там защо свети? Добре, после ще гледам, искам някакви гадинки. Така, пази се. Така, приятели, извинете. Извинете за едно телефоните, какво очаквате? Сега два пайка срещу мене, бе, хора. Хора, помощ. Ау, фак и малките зомбита. Майко, умрях. Така, спираме ги за малко, понеже нещата станаха доста трудни. Извинете. Ама, това е. Идваме и сега. Така, съжалявам за това. Сега, отново ще ги пусна, но... Знаете, че закъсняхме малко, но... Така, ще бъде качен един клип с влогове, между другото. След малко, може би. В който представихме лицето на Мартин. Ако някой, нали така... Хората, които ни гледат, нали, не са го виждали, докато нас сте навиждали, надявам се. И... Нали, качили сме, ще качим ли, направили сме клипа и ще бъде качен след малко. Бекъма, както казах, още го няма. Да запълним малко тук. Тук така. Какво стана? Добре, идвай тук, че става страшно. Ще не играем на Hunger Games. Или пояхме на Hunger Games. Това е survival, няма къде да го пусна сега на Hunger Games. Не бе, като излезеш. Играеш на Hunger Games? Да, може да снимаме един епизод, няма да е зле. Да. Както казах, клиповете и двата видеоклипа ще бъдат качени след малко. Да ти кажа ли кое е най-популярното сред хората, които гледат тези клипчета? Да. За начинаещите.
Аз знам, че най-популярно по принцип е Skywars. Ама и за тези, които обясняват как да започнеш Майнкрафт. Какво е Е популярно. Популярно си. Махи популярността аз. Чакай, трябва да... Добре. Аре де. Трудно. Трудно си, бе. Препайки. Ай, къде от нас се появи капрен? Крипърче. Че две паричка. Добре, ще преспим набързо. Трябва да ми пажи, не искам да направя един лук, макар че мисля, че имам. Мислиш? Ха-ха. Че кой е, приятел? Охо, ти паяка, те не ме виждат. Че се слепи. Да, през нощта. 2 крипъра! Майка ти мръсна! Ама не видя ли той? Ще изнасиля, Той е бе. скелет. Аз го видях, че е Той скелет. как във водата И че няма не ниска. умира. Лък. Аз се пазя. Как бе? Не знам. Има Ще- крипъри. Там. Знаеш колко ми тука най-много да ги изгърмят? Ма гледаш, бе. Грозник. Ето и прекаля! Кой е? Така. Не, остави. Не ме запаля. Да. Така. Извинете, не гърми майка ти! Умна! Поне да ли, че даде малко блокчета. Ма ми взе колко сърца. Дете се не види. Разруши тук всичко. Крипърите въобще не ма кефят. Искам още някой да убия. Имаме бажинка, ще се направим лук. Пак ли звънна? Не, пусна го на тихо. Така. Сега е пажинката. Те бажинка. Не трябва. Имаш? Ето ги пажинката. Точно 3. Сега то искам да го превърна и в болния. Тук просто ми изхвърля. Аха, гадни такива. Така. Имах ли тук болния? Да. 15. Сега плюс 12. 27, така. Добре, сега може да го върнем на нормално. Тъй като не сме развити. Хапваме. Не си струва. Да усилим малко музиката, че мента са ма кефи. Тебе кефи ли та? Така, продължаваме си. Не, на мента си остане. Така. Накъде да тръгнем, бе? What? Виж, все едно облаците. Да. Колко яко. Снимчица за клипа. Общо за този епизод много не правихме нищо, но обещавам, че другия или по-другия, когато снимаме Survival, ще играем, ще си построим, що искам да направя една бърза снимка, ще играем, какво ще играем, не мога да дурша мисълта, ще направим къщата, обещавам ви. Другия епизод може би ще сме отново ние двамата, както видите в последно време, само аз и той сняме. Завръщаме се с пълни сили, както казах, няма да се откажем. Така. След малко идваме, снимаме. Така, бърз разговор. 3 секунди. Добре, айде ще го снимам. Не искам да съм. Бах покупки. Така. 3, 2. Скриншот. Някой път ще отида да го експлорвам. Така. Тебе какво те страх най-много от мобовете в Майнкрафт? Не знам. Мене те е нормално.
Да. Те са най-ранни. И да. И вещиците малко. Убивал ли си? А? Убивал ли И кой не е убил вещица? Начинаещите на Майнкрафт. Ти убивал ли си? Не съм я излизал. Не, виждал съм, ама не съм ги убивал. Не, ти не става яко. Добре, някой такова съчение се състои. Сега отиваме да експлорваме. Имам 9 лева. Знаеш, кой ще взема с енчант на нещата. Каквото и какво искаш. Само ти. Защитено. Предпочитам защита да му пази, докато не се чупи каква е файдата. Добре, така. Аз няма да е зле. Така. Само наградник. Така. Пръчки имам ли? Не. Колко трябва да имам 40 пръчки? Искам да се направя айрон лопата. Така? Да ги пробваш? Не. Добре се шенча. Искам да се енчантна на градника. Какъв е смисъл? Защита едно, защита едно, защита едно. Само де, че ме взем повече лазурити. Също против. Да, ти ми трябва. Така оставаме това тук. Те как не че ги разбиват зомбитата? Как не че разбиват Кой да ме разби? зомбитата често? То няма как. Няма как. Сериали могат ли да ги уберат? Да. Но то На няма. мен съм ги убирали. Да, с Diamond. Се са ми убирали. На тела. Да. Сега не ги убираха. Напарям се честа, излизам, влизам вътре, нищо няма. Празен чест само. Гадно е, ама. Аз затова ги убивам. Да, ама не живей до тях, бе, живей далеч от тях. Да. Така. Трябва да ми тирка. Не. Така. Сега ми трябва 15. малко пръчки. Към... Ще клипаш още 15-20 минути, искаш. Така, ще влеме в пещери сега. Какво друго ми трябва? Трябва ми един айрон меч. Един айрон меч. Какво друго ми трябва? Не знам какво друго ми трябва. Броната ще се оставя за сега. Защото имам някакво съмнение. Не, аз пък съм оставя.
поръчки, така. Така. Правим още набързо. Така. И сме готови. Ого, точно. Един стак. Тук трябва да има... Няма ли? Ага. 20. Добре. Сега. Не, аз къде бях при някога пещера. Много яка. Там да ти седиш и през нощта. Не, бе. Ей, той. А влезеш там вътре. Ама ли? Или Чай, трябва да я. ще запушиш? Само за малко искам да ги спръща, искам да направя нещо. Да, аз тази пещера съм бил. Оф! Тя има в една друга. Не. Май се изгубихме. Добре, ай други епизод ще търсим. Това ще бъде за този епизод. Загубихме ли се? Не. Коментирайте, абонирайте се и до... Езе, каза го! Чао!